Ето. Боре. Борки. Здрасти! Кажи нещо друго. Атка. Здравейте! Ето го и Боре. Тук са жените. Здрасти! А вижте са, Али Раза. Здрасти. Здрасти, Здрасти. Вижте Али Креспици. Вижте Теодор Дун. Вижте Иван, луди Иван. Да, луди! Бастуна ми! Това си е моят бастун. Дай ми бастуна. Искам да го видя. Той не е твой, не си бабичка. Аз го намерих. Вижте моя бастун. Ти си бабичка. Саша, ти! Здрасти! Здрасти, бабичко! Саша, те пара, бабичко! И сега Аз съм старец и не мога да тичам. Криско бици бяга. Етко, Криско бици. Ей, добре, чурки!